Когато правим грешка, я поправяме и това ни кара да държим още повече на качеството. Здравейте, включвам се, за да ви разкажа какво се случи наскоро с наш клиент, който направи поръчка на 4 стикера, които бяха по негов дизайн и негов размер. Всичко беше чудесно, докато клиентът не се свърза с нас и не ни изпрати снимки, на които се виждаше ясно, че два от стикерите имаха дефекти по тях. Единият стикер беше леко надран, а на другия имаше балонче под повърхността. Грешката беше допусната от наша страна. Ние бяхме длъжни да поемам отговорност, да разпечатаме още 2 броя, така както ги искаше нашия клиент, и да ги изпратим, разбира се, за наша сметка. А сега ще ви покажа няколко модела, проверени, красиви и с перфектно качество. Чао!